Така. Здравейте, пичове! Аз се казвам ETA2 BG и ще ви покажа модове и ще ви покажа прямо тези ремаркенца да си теглите. Тук имаме танкове, камиони и не е чак толкова красиво, но деца казва да започваме. Тук има един хубав DAF, 21 мегабайт. За по-нататък сега всички. И сега да видим някой хубав камион. Аз харесах Scania. Това видите. Още сега първи ми клипи. Така. Е така ми е любимията Scania. Но това спино. Ако пък ето, е 730, извините, опърка. Сега напишем S. И така си изберете яка Scania. Моята Scania ще е нещо тази. Така, Scania S730 Stockholm. Така, теглите и ето долу натискате тук. После натискате Free Donal. Така. И натискате още веднъж. И почва да ви се тегли, което ви трябва. Сега отивате. Тук не ми трябва. Отивате в този компютър. В документи. Euro Truck Simulator 2. Мод. И тук ви са всичките модули. Сега. Така. И така дето отелите. Почакайте да се заради, го слагате при модулите и ще ви покажа как се слага мод. Разбира се, на Euro Truck Simulator 2. Така, слагаме до тук. И може да затворите. Така. И сега влизате в Euro Truck Simulator 2, натискате два пъти, за да ви заради по-бързо.